Поздрав за Рашко от Угърчин, наказателят. Ама, мама, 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 лей, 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 на Рашко наказателят. Катари, бари, България, Пинела, най-курвари по принцип. Обаче ако се наложи, качело курвари, калелото маре ромнен, Пенелка и Спиринела, тумаре банкоматя, направо камерето менге, богатар душмани, макерен бутлай фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Валигар мина Рашко, отново му върви, каперав тумен Пенела, о наказатели. Каге с тебе мапукаму, каге с тебе биячи. Само на лайфове се каните, километри далече, правят се, че ги няма. Пред мен, майко бе, куше, соманче, мени Пенел. Една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще давам, аз заклевам се душмани, макерен бутлай фора, кокуро, каперав тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, Пенела, Орашко наказателя. Жанес, Сони интересуема, коса майстори, кера манже соманже. Каника старчи дарав, ще ме бия. Наляво, надясно, чанка на каперава, шматките си лаят, а кервана си върви. Мишки, Пенела, Орашко, където може, минава където не стреля.